ще снимаме клип. Днес просто Виктор Сата ще ни снима. А тук с мен е Слави Гейминг. Мислим да правим челенджа, който рисуваме с затворени очи. Няма да се връзваме, просто ще затваряме и може да почваме. Така, настроя армата. Ето, и почваме. Кажете, когато сте време. Готов. Чакайте. И той вече е готов. Слави е малко тулум, бе. Е малко тулум, бе. Така. Кажи, че Това е Виктора, пък това съм аз. Това тука. Добре, ето ще им път. А това тука. ето е още едно. Ама то сто вече се съставям повече. Имаме още 2 минути. Така. Просто ще направя малко Добре, синим. Голямо е, мъжко. Не ма издаваш, не са гледаш, не го гледаш. Стоп, уши. Така. Мисля, че ще е така. Така. Готов. Ето това е той. А това е И той ще... Значи, това е той. А това е той. Я много съм си направила и бастун. Виж, така. И това беше. И... Това беше клип. И долу писали, че имам моят канал. Слави Гейминг. Нали? Да. Чао. Чао. И ето алармата спря и довиждане.